Изневярата не разбива само сърцето. Изневярата разбива усещането за сигурност. За съжаление, през последните години, почти всеки ден в моя кабинет идват хора, които са създали паралелна връзка с някой друг. Изневярата не е само нарушение на обещание, тя е предателство към доверието на другия, онова върху което се гради всяка връзка. И знаете ли коя е най-тежката част? Не е онази, в която се разбрал за изневярата, а онази част, в която се разбрал, че има лъжи, предателство, измама. Цял един паралелен свят, за който ти нищо не знаеш. Тогава започваш да се съмняваш не само в партньора си, а и в собствената си стойност. Истината е, че предателството не разрушава само връзката, то разрушава самочувствието, усещането за собствена стойност, сигурността, която имаш. Любовта не означава, че не трябва да правиш грешки. Любовта означава, че трябва да пазиш човека до себе си, дори когато изборът не е лесен.